Здравейте и добре дошли в света на земя на Багри ООД. Ние сме учебна тренировъчна фирма, вдъхновена от богатството на българската природа и култура, създаваща маслени бои от напълно естествени материали. Нашата мисия е да върнем естествената красота в изкуството чрез устойчиви и екологични решения. Стремим се да предложим на художниците продукти, които не само с високо качество, но и отразяват дълбоката връзка между човекът и природата. Нашите маслени бои включват 6 уникални цвята, всеки от който е вдъхновен от различна културна област на България. Родопски лес – дълбоки наситен зелен цвят, отразяващ зелените килими от мъх в Родопите. Дунавско утро – светъл и жив нюанс, символизира свежестта на утрените край Дунав. Мелнишко розе – топъл и мек розов оттенък, вдъхновен от мелнишките лозя. Златна Тракия – златист, отразяващ плодородните полета на Тракия. Чипровски килим – наситен червен тон, пресъздаващ богатството на чипровските килими. Процесът не започва с внимателен подбор на естествени източници на пигменти, като минерали, растения и органични материали. Чрез традиционни техники извличаме настини и трайни цветове, които смесваме с натурални масла, като линен олив или орехово, за да създадем висококачествени маслени бои. Присъединете се към нас в това пътешествие и открийте магията на естественото изкуство. Последвайте ни в социалните мрежи и посетите нашия уебсайт, за да научите повече за продуктите ни и как можете да се включите в нашата мисия. HuSmart – машината, която преобразява природата и изкуството. Иновативна идея за устойчиво творчество, достъпна за всички. Създайте свои уникални маслени бои с помощта на HuSmart. Екологична иновация, вдъхновена от природата и създадена за творци, училища и обществени пространства. Представяме маслена боя Златна Тракия. А това е мелнишко розе. Потопете се в Родопския лес. Нека да запазим традициите с маслена боя Чипровски килим. Моята любима боя Дунавско утро. А това е загадъчната лесевърска мъгла. Създадени от природата, вдъхновени от културата.